Wildcard. Legendary Wildcard. Flying Machine or Barbarian Hood. Goblin Demolition. Миньони или гоблини, избирам миньони. Запис or Bomb Tower, запитите ще вземете най-добри. Giant Skeleton 23 или паракуха на Giant Skeleton. Legendary Go ще ми бъде Graveyard или Принцес. Това е много труден избор. Ще играя момче. М, Р, А, В, К, А. Пада се да не вземам принцип, така че вземам Graveyard и последното ще бъде Чемпион. Което е ясно, че ще бъде един бос панч. Чао хора и до другия път.